Кажи, брат, искаш ли да изкараш 100 лева? Опа. Имам важна мисия, но в момента съм поел и друг ангажимент. Отиваш в офиса, те ще ти дадат едно куфърче и трябва да го закараш до 7 в Арена Армеец. Отиваме на шляда в каквото и да правиш, не отваряй куфърчето. Винаги съм правил бели, говориш мен капели. Дай ми идея пари и да викам бизнесмен. Море беби, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, хоми беби. Море беби, аз съм бизнесмен. В този трак влизам незаконно. Поздрави за първо районно. Живота май не е бил розов. Пил ли си коктейл Молотов? В колата усилил лепа пена, голем мерак да влезе в Шенгена. Първо пачка и после хапни. Брат ми бие цела София, аз бия брат ми. Нов стил, операция мъгла. Ролата бълха, мисията е